Здравейте, аз съм Пламен Андреев и тези дни изпробвах Gold. Gold на първо място ми направи впечатление как изглежда. В дамаската са втъкани златни нишки и изглежда уникално наистина. Когато го видях, си казах, вау, това е истинско бижу. Освен че изглежда много луксозно, калъфът не допуска развитието на микроорганизми, акари, алергени, което го прави здравословен и е още едно от нещата, които считам за плюс. Също така калъфът е с цип и съвсем спокойно може да се отдели от ядрото на матрака и да се почисти, ако има нужда. Това ми харесва също. Матракът разполага с зимна и лятна страна. При зимната страна има 4 см мемори пяна и веднага, щом си легнах, усетих как мемори пяната започна да се разлива, извивките ни потънаха и се усещаше един много плътен контакт, нали, когато си легнах. Нали, това го усетих и много ми хареса тази плътност, която се създаде. Освен че изкопира, така да се каже, извивките ми, също така изкопира и топлината на тялото ми. И беше много интересно, че така някакси аз давах една топлина на матрака, а той ми я връщаше. Малко все едно като да си прегърнал човек, нали, такова подобно усещане, което е, нали, считам перфектно за зимните месеци. Лятната страна пък се усеща малко по-стабилна. При нея има 4 см профилирана полиуретанова пяна с масажиращ ефект. И така като си легна и, нали, като имам някакво мърдане, усещам как скаличките на пяната започват да ме масажират и постепенно разплитат натрупаното напрежение. Много интересен процес цялостно. Другото пък беше, че нямаше това задържане на топлина като от зимната страна, нали, а по-скоро обратното. Под мен усещах една свежест, която така, нали, лъха към мен. Смятам, че наистина е страхотно решение за летните месеци. Матракът е с височина от 23 см и има 8 години гаранция. Gold е дволицев матрак, произведен в България от матраца Sleepy.